сестри, на Велики четвъртък, добре дошли в храма на Първа Евангелска църква. Ще ви помоля да се изправим и да чуем заедно думите на Божието Слово, като призив към наше поклонение. Първото съборно послание на апостол Петър, първата глава, от 13 до 19 стихове. Затова препашете се през кръста на вашите помисли. Бъдете въздържани и имайте пълна надежда за благодатта, която ще ви се даде, когато се яви Исус Христос. Като послушни деца, не се съобразявайте с първите страсти, които имахте във времето на незнанието си. Но както е свят този, който ви е призовал, така бъдете святи и вие в цялото си поведение. Защото е писано: бъдете святи, понеже аз съм свят. И ако призовавате като отец този, който без лицеприятие съди според делото на всеки, то прекарайте със страх времето на вашето пребиваване на тази земя, като знаете, че не с преходни неща, сребро или злато, сте изкупени от суетния живот, предаден ви от бащите ви, а с скъпоценната кръв на Христос, като на агнец, без недостатък и пречист. Амин. Амин. Святи и велики Боже, Господи на силите, този, който не пожали себе си, но даде своята кръв за нас. Благодарни сме ти. Благодарни сме ти, че в тази страстна седмица можем отново да си спомним за цената. Можем отново да се вгледаме в кръста. Можем отново да усетим капките кръв, пролета заради нас. Молим те да ни направиш съпричастни с твоята саможертва. Молим те да ни припомниш цената, с която сме купени. Молим те да бъдеш сред нас сега, заради Господ Исус. Амин. Амин. Благодаря, може да вземете вашите места. Ще изпеем две песни преди прочита, върху който ще бъде проповедта. Песен 154 и песен 155 ще бъдат изписани на екрана. Please speak of God.
Как чудно е, че сам Христос, безценната си кръв проля, вината на света той взе и на другата с кръв умре. Песен номер 150. Основа за размисъл тази вечер се намират в Евангелието от Лука, 22 глава, от 7 до 20 стих. Нека чуем внимание Божието Слово. И настана денят на безквасните хлябове, когато трябваше да жертват пасхалното агне. Исус изпрати Петър и Йоан и каза: идете и ни пригответе, за да едем пасхата. А те го попитаха: къде искаш да приготвим?
А той им каза, ето, като влезете в града, ще ви срещне човек, който носи стомна с вода. Идете след него в къщата, в която влезе, и кажете на стопанина на къщата, учителят ти казва, къде е гостната стая, в която ще ям пасхата с учениците си. И той ще ви посочи голяма горна стая, послана. Там пригответе. След като отидоха, намериха всичко, както им беше казал, и приготвиха пасхата. И като дойде часът, той седна на трапезата и апостолите с него. И им каза, твърде много съм желал да ям тази пасха с вас, преди да пострадам. Защото ви казвам, че няма вече да я ям, докато това не се изпълни в Божието царство. И като взе чаша, благодари на Бога и каза, вземете това и го разделете помежду си, защото ви казвам, че няма вече да пия от плода на лозата, докато не дойде Божието царство. И взе хляб, и като благодари на Бога, разчупи го, даде им и каза, това е моето тяло, което се дава за вас. Това правете за мое възпоменание. Така взе и чашата след вечерята и каза, тази чаша е новия завет в моята кръв, която за вас се пролива. Амин. Господи, нека думите на Твоето Слово проникнат дълбоко в нас и нека Святия Ти Дух ни води в едно свято поклонение и разбиране за всичко, което Ти извърши за нас, вместо нас на кръста. Но си ни приготвил и слава. Славата на възкресението, което Ти пребиваваш и пребъдваш завинаги. Да бъде слава на името Ти, Господи. Амин. Благодаря, може да вземете вашите места. Още една песен бихме искали да изпеем заедно на Бога. По номер 144, ранен и в кръв потънал.
приятели, на вечерята, на която Исус събира учениците си, преди да бъде предаден, той казва нещо, което на мен лично ми действа по много особен начин. Твърде много съм желал. Твърде много съм желал да ям тази пасха с вас. Ако не знаем какво ще се случи с малко, няколко часа по-късно, можем да си кажем какво толкова той сигурно всяка година е спазвал традицията да яде пасхата заедно с всички евреи и със своите ученици, с които е живял няколко години почти неотлъчно. Ако се върнем във времето на онази вечер, на първо време, като че ли нищо особено не е предвещавало, че ще се случи. Исус и неговите ученици се събират просто да спазят традицията. Както голяма част от българите, пък и ние, се събираме тази седмица да спазим традицията. Поредната година, а тя е такава, в поредната година, в първия месец, по еврейския календар, от 14-тия ден започва седмицата на безквасните хлябове, в която се чества Песах или Пасхата. Така е писано в закона на Стария Завет, на няколко места, но аз ще ви прочета какво пише в книгата Левит. В първия месец, на 14-тия ден от месеца, при вечер, е Пасха Господня. И на 15-тия ден от същия месец е Господния празник на безквасните хлябове. 7 дни да едете безквасни хлябове. На първия ден да имате свято събрание и никаква слугинска работа да не вършите и 7 дни да принасите по една жертва чрез огън на Господа. На 7-ия ден да е свято събрание и никаква слугинска работа да не вършите. Няма да се впускаме в подробно изследване на целият този текст и на тази заповед, но заслужава да направим само няколко забележки, да отбележим няколко неща. Че и в началото, и в края на тази поредица от 7 дни, се спазва като свято събрание и почивка или шабат на еврейски или събота, както се превежда. Тоест и в началото, и в края на тези 7 дни има един ден определен като шабат, като събота. И първия, и седмия. Първият ден е свят почивен ден, както и седмият. Никаква слугинска работа не се върши. Разбира се, за да се спази традицията и закона, е било и необходима подготовка. Подготовката на вечерята за Пасха. Ето кратко описание, което имаме за тази подготовка в Евангелието на Лука. Просто припомняме. Исус изпраща Петър и Йоан да приготви трапезата за Пасха. Идете и ни пригответе, за да ядем Пасхата. Това означава покупка на продукти и уреждане на място за провеждането й. Коли се жертвено агне и това се извършва от свещеници, които след това продават на юдеите агнето. Набавят се някои зеленчуци, които напомнят горчиви трави, като хрян, магданоз, копър. Приготвя се специален безквасен хляб. И независимо от факта, че има известно колебание между богословите да се определи точно в кой от дните на тази специална седмица се е състояла вечерята,
Няма как да пренебрегнем свидетелството на Матей, Марк и Лука, че учениците са приготвили пасхална вечеря по заповед на техния учител. Господ Исус им нарежда и по малко странен начин да намерят мястото. Той не им дава адрес, не им дава име, а като суверен владетел над всяка човешка собственост и над всяко движение на хората, той определя човек, който притежава хубава гостна стая и която трябва да приготви за целта. И начинът, по който те трябва да бъдат отведени, е малко странен. Те просто трябва да влезат в града, да видят един човек с стомна вода и той, където влезе, там просто трябва да приготвят тази трапеза. Ще срещнете човек, който носи стомна вода, идете след него в къщата, в която влезе, и той ще ви посочи голяма горна стая, послана там, там пригответе. Тук е мястото да се запитаме, приятели, ние готови ли сме така да си предоставим нашата собственост на Господ като суверен владетел на всичко в света, включително и на нашата собственост? Мястото и пасхалния характер на вечерята са избрани и уредени от Господ Исус. В описанието на това как е протекла вечерята са предадени спомени, записани по-късно, и естествено те отразяват различен начин, по който отделните апостоли са запомнили за себе си най-важните моменти от нея, но ние вярваме и държим на това, че това е станало под ръководството на Святия Дух, който по този начин е ръководил евангелистите, дори по-своему, малко по-своему, да ни предадат не една суха хроника, а едно живо, изпълнено с динамика Божие Слово. В случая откриваме, че Лука е възприел по-скоро това, което е чул от апостолите Матей и Петър. Защото то съответства почти напълно с това, което четем в Евангелието на Матей. И в Евангелието на Марка ние знаем, че Марк е бил много близка връзка с Петър. Но пак ще кажем, всичко това, това записване на това свидетелство за тази вечера е под ръководството, главната редакция на Святия Дух. И ето тук Лука ни предава един момент, който Исус взима думата и произнася по особено тържествен начин това слово. Твърде много съм желал да ям тази пасха с вас, преди да пострадам. Няма вече да я ям, докато не се изпълни в Божието царство. Аз бих добавил твърде желаното Божие царство. Ако се вгледаме в начина, по който е съставен и редактиран този текст, ще открием, че той притежава характерна, симетрична и центрична форма, или центростремителна форма, и това му придава особена тежест, като Божие Слово. И напомня на други редакции на други текстове в Божието Слово, които се изграждат по този начин, характерен начин на Божието Слово. Симетрично и с един център. Основната идея е в центъра, а началото и края осигуряват, така се каже, рамката на действието, основното действие. В центъра Господ поставя предстоящото страдание, преди да пострадам. Но нека се спрем най-напред на това вълнуващо встъпление.
твърде много съм желал. В него има много нежност, много обич, много милост и невероятна привързаност на Господ Исус със своите ученици. Такова нещо всеки от нас би купнял да има. И можем да го имаме, и го имаме. Но в това изявление има и голяма болка. От предстоящата раздяла, за която учениците все още нищо не подозират. Ако погледнем последната фраза, всъщност нея има като ответ на първата един светъл хоризонт, една голяма надежда, Божието царство. Твърде много съм желал. Всичко това ще стане и там накрая ще има едно Божие царство. Само че, докато се стигне до него, трябва да се мине през страдания. Да ям тази пасха с вас, преди да пострадам. Няма вече да ям, докато не се изпълни в Божието царство. Исус и учениците ядат от пасхалната вечера и в това време Той им дава едни от най-ценните си поучения. Дава им пример как да си отдават почет един на друг, как да си мият нозете един на друг. Това е записано в друга Евангелие, в Евангелието на Йоан. Произнася своята първосвещеническа молитва, пак записана в Евангелието на Йоан. И в нея като първосвещеник се моли за тези, които вярват в него. Утвърждава своето единство с нас, подобно на това, което има той с Отец. А тук виждаме, че Господ Исус заповядва на учениците си да участват и в установяването на една нова пасха. Нещо ново. Яде се пасхата, традиционната пасха, но се установява нещо ново, което ние наричаме нова пасха. Като белег и печат на един нов завет. Този нов завет е продължение на онзи завет, който Бог сключи с бащата на вярата Авраам. Бащата на вярващите. Но по нов начин. Съвършен начин. Исус взима хляб, благодари на Бога, разчупва го, дава им от него и казва да ядат от него, като от неговото тяло. Взима последната чаша, предвидена за вечерята, и казва, че тази чаша е новия завет в неговата кръв. За тези, които го следват с вяра. Едва ли учениците са добре подготвени и психически, и богословски, за да разберат всичко какво става в този момент. Но живият хляб е с тях. И животът в кръвта му е с тях. И Святият Дух започва да действа. По невидим начин. Те не само да приемат хляба и виното, които им се поднасят, но да приемат единството си с Христос, който ще даде тялото си и кръвта си за тях. Който ще бъде раснат на кръста и там ще се пролее кръвта на тяхното спасение. Кръвта на нашето спасение. Господ знае, че те сега не разбират цялата истина, но че те ще съхранят в паметта си този съдбоносен час и с помощта на Святия Дух ще го разберат по-късно с цялата пълнота на Неговото величие.
И не само ще го разберат, но ще го предадат и на други, които ще следват Господ Исус. Много страшни и съдбоносни неща следват след това. Арест, подигравки, унизителни разпити, побой, гавра, жестока смърт. Но Исус се приготвя да премине през тях, защото е верен на обещанията на Новия Завет, както Бог е верен в Своите завети. Мир ви оставям, моят мир ви давам. Аз не ви давам, както света дава. Да не се смущава сърцето ви, нито да се бои. Както Отец възлюби мене, така и аз възлюбих вас. Пребъдвайте в моята любов. Ако пазите моите заповеди, ще пребъдвате в любовта ми. И сега, приятели, нека се запитаме. Дали тази вечер Господ Исус би искал да направи нещо подобно с нас? Дали би ни казал: аз желая да вечерям с вас. И вие желаете ли да вечеряте с мене? Божието слово е категорично. Аз избрах вас и ви определих да излезете в света и да пренасете плод, и плодът ви да бъде траен. Ако някой чуе гласът ми и отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерям с него, и той с мене. Така че ако това слово е дошло до теб и до мен тази вечер, въпросът е насочен към теб и мен. Мога ли да кажа днес: твърде много желая, Господи? И ако следвам реда на мисли и на пожеланието, което Господ изказва онази вечер, мога да си построя нещо като молитва с подобни думи. Господи, ти каза: твърде много желая, твърде много съм желал да ям тази пасха с вас. Сега аз ти казвам: Господи, твърде много желая да ям на твоята трапеза с тези мои приятели, които са и твои, с тези от твоята църква. Защото вярвам, че ти пострада вместо мене и вместо тях. Желая да ям от новата пасха и да пия от чашата на Новия Завет, да се храня с твоето тяло и да се напоя с твоята кръв, чрез духа, който ме съединява, който ме издига до тебе и ме съединява с тебе. Желая да правя това според твоето обещание, докато трапезата на твоето царство се изпълни на земята, видимо пред цялото творение, според твоите обещания. Амин. Господи, нека наистина твоето слово да ни помогне да се осветим напълно и да се предадем на действието на Твоя Дух, така че тази вечер да бъде специална за нас, специална вечеря с Тебе. Амин. Thank you.
седмица, всяка неделя от 10 часа и всяка неделя от 18 часа, съответно вечерни богослужения, всяка сряда от 16.30 с трите на своите събирания. Тук на това място от 18 часа е нашата директна час в Страстната седмица, утре, с пети петък, от 18 часа, брат ми взима от Пасек, ще обърне внимание по този специален ден от на нашия църковен календар, а на 8 април ще имаме възкресенски тържествени богослужения, както сутринта, така и вечерта. Ще завършим, ще завършим тази част от богослужението, като пеем на Бога песен 604-та, след което ще пристъпим към обслужване на Господната професия. See?
прочета един текст от книгата Изход, глава 12, стихове от 21 до 27, където Мойсей пише следното. Тогава на 14-я ден от месеца Мойсей повика всички израилеви старейшини и им каза: идете и си вземете по едно агне според семейството си и заколете паскалното агне. После да вземете китка от исоп и да я потопите в кръвта, която ще съберете в легена. И с кръвта, която е в легена, да ударите по горния прах и двата стълба на къщната врата, и никой от вас да не излиза от къщната си врата до сутринта. Защото Господ ще мине да порази египтяните. А когато види кръвта на горния прах и на двата стълба на вратата, Господ ще отмине вратата и няма да остави погубителят да влезе в къщите ви, за да ви порази. И ще пазите това като вечен завет за себе си и за синовете си. Когато влезете в земята, която Господ ще ви даде, според обещанието си, ще пазите този обряд. А когато децата ви попитат какво искате да кажете с този обряд, ще отговорите: това е пасхално жертвоприношение, заминаването на Господа, който отмина къщите на израелтяните в Египет, когато поразяваше египтяните, когато избави и спаси нашите къщи. Тогава народът се наведе и се поклони. Амин. Нашият път, нашият живот, уважаеми брати и сестри, един път, път, по който вървим и понякога често губим посока. Затова Божието Слово е начертавало такива важни събития да бъдат напомнени многократно, за да не губим тази посока. Господната трапеза е отражение на нашия живот. Тя показва кои сме, откъде тръгваме и на къде отиваме. На първо място тя не говори за това, че ние сме купени с кръвта на агнето. Агне без недостатък, трябваше да намерят евреите. Агнецът без недостатък, Господ Исус Христос, дойде и се остави да бъде закон заради нас. Господ Исус дойде, за да даде живота си в подкуп на всеки, който вярва в Него. Господната трапеза не учи, че живота ни не струва без агнеца Божия. Нищо не струва. На второ място, в стих 22 се казва нещо много важно. После да вземете китка от исоп, да я потопите в кръвта, която ще съберете в легена. Всичките агнета са заклани, кръвта е събрана на едно място. Тази кръв, Господната кръв, която се проля на Голгофския кръст, е една. И не случайно апостол Павел съветва да разпознаваме Господното тяло, да знаем, че ние сме едно. И в това единство, в това Господно тяло, с това едино сърце в любов, да участваме в Господната трапеза. Ние сме части един на друг. Ние сме една църква. Живот в единство, това, което характеризира нашите стъпки в нашия вървеж с Господ. И от пустинята на този наш живот до обещаната земя, Господ продължава да ни напомни, че ние вървим. Вървим, защото сме спасени от Божията агнеца. Защото сме едно заедно с Него и един с друг. И още, в 26 и 7 стихове пише: а когато децата ви попитат какво искате да кажете с този обряд, кажете им: това е пасхално жертвоприношение за минаването на Господа, който отмина къщите на израелтяните в Египет, когато поразяваше египтяните, а избави, спаси нашите къщи. Нашият път е път, защото ние сме спасени. Път с Господа, защото ние сме спасени. Нашият път е път с Господа, защото пасхалното агне се остави да бъде закон. Нашият път е път с Господа, защото сме свободни. Свободни чрез онази първа пасха, свободни чрез тази Господна трапеза, за която слушахме, свободни и чрез ръцете на тази също. Какво ни кара от тук нататък да правим, как да живеем живота си? Мойсей завършва с последното изречение на 27 стих. Тогава народът се наведе и се поклони. Всичко това, което ни води по нашия път, от началото до края, е с цел една единичка – поклонението на нашия Господ.
не живеем и съществуваме, да носим хора на Него, който не пожали себе си. Остана един от нас, и не само, че стана един от нас, и ще остави да бъде повесен на кръста за Христос. На Него да бъде вечна слава. Амин. И да се изправим за молитва. Велики и самотъщи Боже, благодарим Ти за това, че ни водиш в това победно шествие. Купени от Тебе чрез Твоята безценна кръв, едно в Тебе и един с друг, обичащи Ти, обичащи се. Благодарим Ти за тази велика скъпоценна жертва, за тази трапеза, която Ти искаше толкова много да ядеш със своите ученици. И сега, понеже си възкръснал, знаем, че Ти искаш да ядеш с нас. И ние искаме, Господи. Затова сме при Теб сега. Като една църква, Твоя невяста, купена от Тебе. Благодарим Ти за хляба и за вино. Благослови и освети тази трапеза. Направи я подходяща за всеки един от нас. Защото Ти си ни възлюбил и ми позволяваш и ние да Ти обичаме. Амин. Вечерта преди да бъде предаден Господ Исус, те хляб, разчупил го, благодари и даде на учениците си и каза: вземете и яжте, това е моето тяло, което за вас. Господи Исусе, нека чрез това приемане на този хляб, Ти да ни съединиш със себе си, да ни помогнеш наистина да се храним с Теб. По начина, по който Ти си предвидил за нас, като вярваме в Теб, молим Те, Светини, заради името си. Амин. Господ Исус след вечерята взе чаша, тъй като благодари и каза: тази чаша е новият завет в моята кръв. Това правете всеки път за мое възпоминание. Господи, благодарим Ти за тази чаша. Твоето слово четем, че ако изповядаме греховете си, Той е верен и праведен да ни прости греховете, да ни очисти от всяка неправда. И кръвта на Сина му Исуса Христа ме очиства от всеки грях. Благодарим Ти за очистителната сила на Твоята кръв. Твоята кръв ни прави чисти. Благодарим Ти за обещанията да бъде с нас и да живеем живот на вяра и чистота, на упование, на надежда, на свидетелство пред този свят. Благодарим Ти. Послабваме Те. Че учениците изпяха химн, и като изпеем ние на Бога песен 489-та, с която ще завърши богослужението ни тази вечер. Oh,
благословението, ръководството и силата на Светия Дух да бъде и пребъде с всички нас, децата ни, домовете ни, църквата ни, църквата в България и по целия свят. Амин.